друга уникална технология на Nissan, която е свързана с подпомагане на водача и с подобряване на комфорта и, много важно, безопасността по време на шофиране. Safety Shield включва няколко системи. Първата е система за следене на обекти в сляпата зона на автомобила. Предполагам сте запознати, така че няма да ви разказвам по-подробно какво означава това. В случай на автомобил, който се намира в сляпата зона на X-Trail, проучаваме звуково и светлинно предупреждение. В случай, че се подаде мигач за навлизане в лентата, където се намира този автомобил, в сляпата зона тогава започва да мига предупредителната светлина. Тогава чуваме всъщност и предупредителния звук. Следващата система е системата, която следи за това автомобила да не напуска лентата на движение, т.е. ако започне произволно да напуска лентата на движение, системата следи маркировката и предупреждава в случай на такава опасност. Активната спирачка на автомобила, имаме система, която следи движещия се пред нас автомобил. В случай на опасна близост, в случай на вероятност от сблъсък с автомобила пред нас, водача получава най-напред звуково и светлинно предупреждение и ако не реагира, тогава системата започва да забавя сама скоростта на автомобила с цел намаляване на лошите последствия при евентуален сблъсък. Една уникална система в X-Trail, която не се среща в автомобилите от този клас, в другите автомобили. Тя е възможна благодарение на Around View Monitor системата, която ще видим малко по-късно. Moving Object Detection, т.е. това е система, която следи за наличието на подвижни обекти около автомобила по време на паркиране. Т.е. ако има тичащо или играещо дете или пазарска количка, която се приближава до X-Trail по време на паркиране, тази система предупреждава с звуково и с визуално предупреждение на централния екран, където виждаме фактически докато паркираме. На следващия слайд продължаваме с технологиите и с системите, които се грижат за безопасността и комфорта на пътуване на пътниците в X-Trail. Тук имаме и системата, която предупреждава водача в случай, че усети умора или разсеяност по време на движение. Как се случва това? В рамките на 10 минути след запалване на автомобила, системата се адаптира към начина на шофиране на водача и ако усети нетипични за неговия стил на шофиране движения, тогава се получава това визуално и звуково предупреждение. То действа както и за умора, така и по време на случай на разсеяност. Друга система, която е известна от среща се така в този клас автомобили, това е системата, която изключва автоматично дългите светлини и ги включва отново при след разминаване на движещия срещу нас или пред нас автомобил. И още една система за разпознаване на пътните знаци по време на движение. Тя изписва на централния дисплей, разположен между скоростомера и оборотомера на автомобила, изписва скоростните ограничения, като включително се съобразява и с това, когато ограниченията са сезонни. Тоест, излиза на централния дисплей, може да показва информация. На следващия слайд ще видите още една уникална за Nissan система, а именно Around View Monitor системата, която дебютира през 2011 година на предишното поколение на Qashqai. Среща се и в новия Qashqai и сега и в настоящото поколение на Nissan X-Trail. Предполагам всички вече знаете. 4 камери за паркиране, които осигуряват 360 градусов обзор около автомобила и дават възможност за изглед на автомобила отгоре, от птичи поглед, за да можем да виждаме всичко около него по време на паркиране на тесни места. Сега при X-Trail, при най-високото ниво на оборудване, тази Around View Monitor система е съчетана и с интелигентния паркинг асистент. Интелигентният паркинг асистент помага и при успоредно, и при перпендикулярно паркиране на автомобила. Достатъчно е да имаме паркомясто, което да е само с 80 см по-дълго от общата дължина на автомобила.
този интелигентен паркинг асистент фактически върти автономно волана, докато водача сменя предавките и работи с педала на газта и на спирачката и на сединителя. Продължаваме напред. Тук в новото поколение на X-Trail имаме не само дигитални иновации и подобрения, имаме и така по-пряко свързани с инженеринга на автомобила. Новото поколение на Nissan X-Trail е с 90 кг по-леко от старото. От тези 90 кг, 30 кг са благодарение на новия по-лек и по-ефективен двигател на модела, а останалите 60 кг са фактически подобрение и улекотяване на конструкцията на автомобила в резултат на използване на по-високо якостни стомани. Един пример, вратата на багажника на новото поколение е с 7 кг по-леко, примерно, отколкото на старото. Продължаваме напред. Както ви споменах, 30 кг от това улекотяване са благодарение на новия двигател, който се слага в този автомобил. Всички коли, които карахме днес, бяха с този двигател 1.6, дизел 130 конски сили, който разполага с въртящ момент от 320 Нм. На този слайд, предполагам, всички сте на слайда с моторизациите, можете да видите фактически с какви задвижвания се предлага. И имаме предно предаване с механична трансмисия, предно предаване с безстепенна автоматична трансмисия и 4x4 с механична трансмисия. До година очакваме и появата на 1.6 литров турбобензинов двигател с мощност 163 конски сили, който ще се предлага с предно задвижване и с механични скорости. Още малко по-нататък очакваме и поява на дизел 4x4 автоматик. Така, дизеловият двигател, който карахме днес, на следващия слайд, както ви споменах, 130 конски сили при 4000 оборота в минута, 320 Нм въртящ момент, толкова колкото на предишното по-тежко поколение, 320 Нм максимален въртящ момент, които са на разположение от по-ниски обороти. Тоест имаме по-добра еластичност в сравнение с стария агрегат. На следващия слайд ще видите друга новост в сравнение с предишната генерация, а именно безстепенната автоматична трансмисия Xtronic. Новото при нея е, че при ниски обороти и при ниски скорости работи като класически безстепенен CVT автоматик. Но при високи скорости и при високи обороти работи като класическа автоматична скоростна кутия с два съединителя, като по този начин създава усещане за свързаност между очакванията на водача, това, което той прави, и реакциите на автомобила. На следващия слайд можете да видите, благодарение на тези подобрения, улекотяване на двигател, ново поколение Xtronic трансмисия, имаме намаляване на разхода на гориво с 18% при новото поколение спрямо старото и много ниски емисии на въглероден двуокис, между 129 и 139 грама на километър. С това аз приключвам краткия си разказ за новия модел.